Здравейте, всички ме гледате, здравейте, аз съм Обстър, тук с мен Ексфрости. Играме един някакъв си турски или какъв сървър, аз не знам. Мизерен е пак, нали? Да знаете такова хора, нас се виждаме скиновете, защото сме на версия 1.8, нали? Да, не е заради това, просто защото този сървър е написано и другите хора нямат клиповете. Да, те, че не са оплакавати. Айде да влизаме. Айде, 3, 2, 1. Майка, къде лаза, бе? Задарък. Това е готино. Готин, ама малък, сигурно. Писна тебе. Нама не мой човек, къде отиваш? Окей, почваме след 15 секунди. Ей! Лека. 10. Яко лека е. 5. Абе, аре бе, аз мързам капот. Аре де. Нищо не взех. Нищо не взех. 3 секунди. Аз имам пошака за натравяне. Имам пошака и за хилт, ако искаш. Ами да, ама има още 30 секунди Докато почне какво битка. почне. Не! Ай, започва PvP-то. Она започва PvP-то. Хелп, зомби! Зомбита при мен има. Хелп! Ами много хубаво. То човек изобщо видя ли честа? Хелп! Хелп! Майко, асо. Добре, аз виждам, бе. Тук се виждат. Ето вътре в пещерата има Два знам, аз не ги виждам, бе. Също и килер аурата ми е включена. Аз ще включим как да виждам. И аз те. Окей, хора, чакай малко че. Хора, не обвинявайте, че просто си пускаме хаковете. Скелет ли? Така ли? Аз го отрових. Аз ще бягам? Имаш още една съответна, бе. Да, бе, знам. Ти на колко си? Fuck you! Умрях! Окей, хора, че да тръгам. Къде си, бе? Аре, да почваме. Къде си? Чакай ти малко, майка ми. Както виждате, хора, него... Ще го изчакваме. Така хора, майка ми звъна по телефона, но много малко играчи съм и аз влизам другаде. Аре, пак да влизаме. Аре, бе. Мене не ма пуска. Пусна ма. Човек, това един и също е. Аз ще купя един меч. Оба, аз ще купих. Не ми казвай! Аз ще купих един стон меч и ти си купи. Петима сме, трябва още един да влезе. Влядаха. Добре, хора, спочваме. 2. Вижте него. Аз имам 176. Ето, аз имам 176. Да, хора, тук тези сервер е готин. Може да ви дадем и IP, не е закупена игра. Експлозивен. Да. То не ви трябва премиумък. Майка ти е някакъв взе айрона. Кой има тука? Годам потушите са за мен. Искаш ли меч? Къде си ти обаче? Ела? Майка видя
А, ти имаш меч, бе. Да. О, нека последно. Аз имам годен шлем. Ще го взема, бе. Така, хора, и тук що започнахме играта. Чек, ела, бе. Къде си? Не знам, в някакво заведение. Не знам. И търся един чест, ама той е отвънка. Обикалям, ама... Добре, то ще са минали от така някой. От така някой е минал за да вземе тези честове. И аз съм в някакво такова заведение. Ти ли си? А, ето та! Ти си отвънка. Да, там имаш чупени прозорци накрая. Изчакаме. Чак, там имаш чупени прозорци, бе. Виж, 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 виж. Аз вече се махнах, аз излизам от тук вече. Еми не знам, бе. Задъра. Къде си? Не знам, ти къде си? Задъра. Ето та. Там, където беше. Ето та е. Две. Някаква броня. Не, ти имаш ли храна? Не, ми страхотно. И на мен ми трябва. Броня. О, кокошка. Сам сега ще отровя сега. Ай, отрових се! Хяп! Отрових се, трябва ми годен ябълка. Сега нямаме как да стичаме. Да, знам. Трябва. О, често виждам. Два честа. Все двата да са празни. О, айран тук има, айран. Да, мия. Чека съм на три бутчета, бе. И не мога да бягам. Аз съм на 4. Не, вече и аз съм на 3. Не мога да бягам. Нека те гони! Ми убиха, ма. Абе, как се изчезвам? Добре. Ой, колко тук сме, бе? Тук сме 10 тима, айсир. Кога почнахме? А пак аз забравях да си купя един меч. Тя сега да взема този чест. Аз съм фул голден. Оха. Мога да познай какво мога да се направя. Кво? Дома меч? Ма откъде ще намериш крафтинг? Незабавно има. Така ли? Не пак сега почваме пипито. Имам ли? Има пушенка за хилт. Страхотно, аз съм чист комплект. Фак. Не мога да тъчам. Аре, човек, падала две блокчета, взема ми не, такова димеч. Ама ти е взел. Да. Вече имаме компас. С любов за вас. Една пържола. О, голден! Yes, голден! О, yes, а пак аз съм голден. Окей, къде видях другия чест, бе? О, ма той е бил отвънка. Окей, къде са други ти, бе? О, голден меч, имам и пошенка за спи, дай да се изпия. Имам и две ябълки. Оха! Айрон шлем. Сега ме трябва само някакви бутуши, вече съм чист. Къде да търся честовете, те не са скрити. Трябват ми скрити честове, там има по-яки неща. Като този е там горе. Например, но да, има. Чакай, трябва да остава дрехти. Няма ли си ги тия, дето разсъздават с едно криско е любина, нито ти е любина. Да, гледа съм. О, ето го единия. Пържола и голденето. Убих го. Мале, той е пълен с хубави айтани, бе. Бе, всички ли нямат бутуши, бе? Има, тос, има. Аз вече съм фул голден. Аз съм фул голден. Аха. Добре, ще мана тос. А пък аз
съм пълен сайта, не сега ми трябва някакъв хубав меч. Например, ето. Другото ето ста. Ете. Окей, други хора не се виждат тук наблизко. Аз добре, че имам храна. Имам само един стик и две ябълки и една пържолка. Окей? Ще ми стигнат. Чака се оставя тук, ето ми ти. Като тъпички. Да си ги оставам там. Човек, аз съм фул голоден, кой ще ме докосне? Окей, виждам и другия. Идвам за тебе. Фак! Чек, падам от 2-3 блокчета и той ми взема димеч. Убих единия, преди да почна дит мача. Нека го стринах, човек, той беше много. Умри. Добре! И това не е честно, че! Той не е честно! Аз правя от дупка, да спочна да ма цели с лъка. Ето е честно ли е? Да. И как е честното е? Мага, къде съм аз? Окей, хора, това ще е за видеото. Нали? Не. Да, човек, няма много кача после. Аз ще правя сега такива Майнкрафт епизоди, деца с мини геймсови. Ту ще снимам с X-Frost и той е Калуян. Ще снимам с една Алиса 16 или Fire Girl. Това е много... Те са момчета, но с зелински скинови, да знаете. Или повечето клипове са с X-Frost, нали? Може и сам да снимам. И това ще е клипа. Къде си е? Идвай до мен, идвай. Идвай, бе! Спри си тъпата килер аура, идвай. Не пред мене. До мене! Да, това ще аз. Да харесвай клипа. Да харесвай клипа, чао. Къде е тъпото? Окей, сега да правя такива да спираш. Ето.